Здравейте хора, това съм аз, Python Snake. И днес играя в много хубав сървър. Сървъра се казва Telnet. И сега отивам към Street Racer. Ако не съм го изгубил, чайте съм да видя. Тук завладяват. И отново почнах да снимам клипове, преди се писах Python BG. Спрях да снимам, защото спрях сампа. Винаги те ми почват клиповете. И Геннадий и Майк са сложили много неща. Може да се търфи дерби дел, нали го знаете. Няма кой знае колко много неща. Състезанието започна, не можах да стигна. Значи ще обикаляме малко. Сега ще отидем към търфа да видите как изглежда. Има много гангове. Опа. Много лидери, много нещо. Сега в момента е 6:42. В момента някой знае колко. По-късно са пълни. Стават около 30-40 лидера. Сървъра влизат 280 човека. Това е доста яко. Понякога са пълни 280, иначе 260-250. Аз исках да направим 300, обаче то не става. Трябва да са нови играчи, нови. Има и сега нови играчи, обаче малко са. Половината са стари. Ето ги, те сама се отруша. Чайте, искам да видя нещо. Извинете. Да, аз съм в ганг. Ганга се казва Rich Game Crips. Промениха го, не знам защо. И бях в тъпа до 5 ранг, обаче лефнах. Ревате. Ох, хедшот. И то сега ще вземе. Айде. Да се знаят. Така. Вземам другия фермус. Трябва да се платя нарушението само. Тук ще се платя. Тъй. Не са 21. Да видим кое е. Тъй. Дайте да вземем някакъв самолет. Чуваме в лово летище. Ето фъкъв това. Ще вземем това. Да. Той го хапна. Тъй. И тръгваме. Между другото нещо долу стреля. Между другото. Уф! Мау! О, шит!
Еми да, това ще е. Исках да ви кажа, че започвам да снимам отново. Отново ще снимам клипове. Като такова ще снимаме. Щях да мина с 30, обаче не можах да стигна. Така че другия път ще стигна на време. Направо там ще пусна вътре. Довиждане.